Уважаемые жители села Кальчево, гости приглашенные. 3 марта 1878 года – это день освобождения Болгарии от Османской империи. В этот день Болгария стала самым большим на Балканах независимым государством. В этот день она отмечает свой самый большой национальный праздник – День независимости. И сегодня, спустя 134 года, Болгария не забыла своих освободителей. В этот день болгары свято чтут память о всех воинах-освободителях, погибших в борьбе за освобождение Болгарии. В этот день болгары в разных странах проводят торжественные мероприятия, праздники, вечера и конференции. Да, аплодираме госпожата малко се притеснява, но ще благодарим на госпожата за приятните думи за поздравления. Все пак днес е светлия ден на свободата. Пожеланието ни е едино. Всички да сме здрави, силни и мъдри. Да обичаме страна, която се явява за нас родина. Защото всички, които паднаха за свободата на България, от двете страни на Дунава остават безсмъртни. Паметниците, издигнатите или които ще се издигнат в тяхна чест, няма да бъдат толкова величествени, ако ни помним, че те нашите деди, а ние продължители на тяхното дело. Скъпи приятели, за мен голяма чест да поканя на тази сцена президента на Асоциацията на българите в Украйна, господин Антон Иванович Кисев. Още по-бурни аплодисменти. Скъпи приятели, уважаеми наши гости от Республика България, уважаеми гости, виждам от Измайл, от село Чиши, Троян, Куби, Долчи и още наши другари от други села. Аз се радвам, че днес имам такава възможност да празнувам 3 март тук, на тази сцена, в този Дом култура, и имам възможност да ви поздравя с праздника на свобода на нашата прародина България. Знаете, сейчас като Лиля говореше малко исторически факти, аз искам просто да напомня една важна реалност. А че от тук, от тева нашите земи, от Бесарабията към Балканите, 134 години и по-рано тръгнали нашите деди. И като помним, какво ни разказваха и нашите дядовици, и какво пише сейчас в историята, ние твърдо трябва да уясним, че тогава нашите деди оставили си децата, пък, знаете, в едно време бяха многодетни семьи, нямало оръжие с вили, пеша тръгнали с руските войска да освобождават България. И тогава, наверное, никой не мислил, се върне или няма да се върне. Аз кой искам да кажа, кой искам да подчеркна, че какви патриотически чувства, каква любов била до Българията, до своя родната земя, оной повече от 130 години назад. Можете ли да се представим? Пак на нас, на нашето поколение, по-лека участ. Ние само трябва да съхраним своята нация, своята култура. Трябва да съхраним нашите села. Тук, в Бесарабия, българин бил, българин го има и българин трябва да живее 100 000 на тази земя. Скъпи приятели, ние тоже обществените организации ни стоим на място. И ние на протяжение уже последните години с голям ентузиазм искам да увековечим паметта на тева нашите деди, дето отидат да освобождават България. И искаме да направим паметник, мини-шипка, ще го наречим, дето уже направено
да кажем, тъй повече от 30% работа, той ще бъде турен и до постамент. Се надявам, че ще бъде красив, тъй както заслужат нашите прадеди. Той ще бъде Пушкинския парк в град Болград. И се надявам, че с общи усилия ние ще построим този монумент. И cada година на 3 март всички нашите села, повече от 50 села в Бесарабия, се сбираме и ще честваме именно от това място, защото именно тук основната част българи са дигали и отдавали да освобождават България. Уважаеми колеги, позволите ми още един път да поблагодаря най-напред кметство, ръководство на Дома на култура, областният съд, град Болград, всичките ансамбли, дето дода и следвайки от тия трите села и ръководителите на ансамбли, дода тук да се покажат своето творчество. Дода тук вместо ние, село Калчука, да отметим деня 3 март, деня на освобождение на нашата прародина България. Се ползвам случая, иска да поздравя всичките с радостным днем весны, с днем, наступающим днем 8 марта. Хочу пожелать всем дамам здоровья, счастья, чтобы мы, мужчины, вас радовали, поддерживали, хорошего вам настроения, успехов, радости, всего самого наилучшего. Успех, здравия и с праздником Дня освобождения България. Благодарим на Антон Иванович за топлите думи, които се надявам успяха да загреят вашите измръзнали ръце и крака. Така ли? Скъпи приятели, също за нас е голямо удоволствие и чест да ви представим и гостите от Република България, които дойдоха да споделят тази радост на всички българи, да споделят радостта на великото освобождение с нас, свои събратя от тази страна на Дунава, нали така да кажем, в Бесарабия, да споделят празника на освобождението. Това е делегация от град Добрич и ще поканя господина Георги Казанжиев, който се явява автор на много и книги за бесарабските българи. Това са наша чест, скъпи приятели, за нашите братя, той пише за нашето потико и за всички бесарабски българи, за нашата история. Уважаеми приятели, българи, ние сме тук и ще бъдем винаги. В 681 година славният хан Аспарух заби меча си и каза: тук ще бъде България. 1396 година България падна под турско робство. Първата узаконена, устроена с абсолютно всички атрибути на Европа България беше 486 години под турско робство. 1878 година на картата на Европа отново се появи България. България, държава с най-древната култура. България от 681 година, която даде тласъка на възраждането на европейските народи по един безчестен, не знам как да кажа, знам, но не искам да кажа, начин, беше потъпкана и се мъчаха да я изтрият от лицето на земята, но не успяха. Трябва да се знае, българина е черен гологан, той не се губи. Много пъти съм го казвал, в света
Света може да изчезне, може да остане една маймуна и тя ще бъде българска. Уважаеми приятели, няма да говоря в областта на историята, ако ми разрешите до утре вечер това време ще мога да ви говоря. Разрешете ми сега от името на кмета на град Добрич, госпожа Детелина Николова, да връча писмото с дарението на средства за ремонтиране, възстановяване прекрасния храм в град Болград. Заповядайте, господин Кисе. Аплодисменти за такава свята дейност. Специални поздрави от кмета на град Добрич, която каза, че ако се наложи, пак ще помогне. Още ще помогне. Уважаеми приятели, преди една година подарих 500 книги за преселението на българите в Бесарабия. В тая книга съм посочил всички бесарабски села, откъде са дошли. Посочил съм телефонните номера и кодовете. Искам да подаря 10 книги на вашето училище и вашата библиотека. Ще имате удоволствието да я прочетете и да видите, ако някой не знае откъде е дошъл. Тая година, за голямо съжаление, съм направил една друга книга, но не можах да донеса 500 бройки, както обещах есента на господин Кисе. Донесехме 100 бройки, оставили сме в Болград, в Измаил. Книгата се казва "Бесарабски българи в управлението на българската държава". Значи официални, така с по-големи служби са някъде към 280 човека. Не всички съм включил, но тя ще има и втори том. С мен е един от моите спонсори, господин Драгостин Стойчев. Аплодисменти, моля, на нашите уважаеми гости. Когото каня да поднесе, а директорката на училището тук ли? Да заповяда. Директор на училището на село Галчево, заповядайте за книгите, които са подарени от град Добрич. Също това са аплодисменти за вас, господин Казанжиев, за големия жест. Обещавам ви, че на преследващото идване тия 500 книги ще бъдат лично връчени на господин Кисе, да ги раздадат на всички български села. Ще четат българските села. Благодаря ви много за издателската дейност. Здраве на вас, че вие се трудите за нашата кауза. Мили приятели, толкова много съм развълнуван, в какви ли не ситуации не съм бил, къде ли не съм ходил, но сред българите се чувствам най-добре. Българина навсякъде си е българин. И ние знаем, че българите са напуснали свитните Балкани. Защо? За да си останат българи, истински българи, каквито вие днес ще видите и каквито вие се явявате всички. Посрещнете с бурни аплодисменти народен самодеен танцов ансамбъл "Избор", ръководител Георги Радов, "Бесарабски мотиви". А така искаме също да благодарим. Много здраве на семьите, на нашите сородици, на нашите братья за граница в България. Ние всегда ги приемали, те всегда нас приемат. Да дружим, да си помагаме, да живеем много-много години, да процветава Украина и България. Дружба на века.